Както и преди година, настоящия форум има за цел в една професионална и деполитизирана дискусия изтъкнати професионалисти, банкери, финансисти и икономисти да очертаят вижданията си за настоящите основни инфлационни източници и потенциалните траектории за тяхното развитие. Ще коментираме ефективността на паричните политики и фискалните политики, възможните решения за овладяване на ръста на инфлацията и за нейното ограничаване, както и евентуалните последствия от тези решения. По всички тези въпроси в първия панел на форума ще разговаряме с подуправителя на БНБ господин Петър Чобанов. Ще чуем и коментарите на главния изпълнителен директор на Пощенска банка госпожа Петя Димитрова, на председателя на надзорния съвет на ProCredit Bank господин Петър Славов, на изпълнителния директор на Първа инвестиционна банка господин Никола Бакалов, на изпълнителния директор и председател на управителния съвет на Инвестбанк господин Миланов. Наш гост и участник в дебата е и господин Калин Христов, който от 17 години управлява успешно валутния борд и изигра ключова роля в решаването на няколко сериозни кризи у нас. Разговора започваме с подуправителя на БНБ господин Петър Чобанов, който ще разгледа въпроса възможно ли антицикличните политики на централните банки да компенсират процикличната, в случая проинфлационна политика, бюджетна политика. Смятате ли, че за икономика като българската бюджетната политика не може да има антиинфлационен ефект? Заповядайте, господин Чобанов. Благодаря ви, господин Илиев. Благодаря и на организаторите за възможността да продължим нашия разговор от предходната година. Ние се намираме в условие на, как да кажем, продължаваща структурна трансформация на икономиките на Европейския съюз и промени в глобалния икономически и политически ред, започнал, нали, т.е. активизирали се с корона кризата и с последващите събития. И затова в ситуацията на все още висока инфлация и забавяща се икономическа активност, наистина е необходимо да има една добра координация и синергия между паричната и фискалната политика. Тъй като, както стана въпрос и до момента, източниците на инфлация не могат да се управляват само от централните банки. Централните банки започнаха да правят това, което е в техния мандат, а именно да се опитат да възстановят ценовата стабилност и съответно да намалят инфлацията с поредицата от увеличаване на основните лихвени проценти на парична политика. Разбира се, когато инфлацията достигне двуцифрени нива, знаем, че е необходим един малко по-продължителен период от време, за да може тя отново да се приближи до целта, която си е поставила паричната политика, именно тази инфлация от 2%, която трябва да видим в еврозоната. От тук нататък е естествено, че фискалната политика има също своите и предизвикателства и задачи. Това, което фискалната политика трябва да прави, е да не допринася в противовес на паричната политика за увеличаване на инфлационния натиск. Това означава, че трябва да се постигне една по-висока ефективност на публичните разходи, трябва да се съсредоточи върху осигуряване на една дисциплинираща рамка за структурни реформи, които да позволят да се увеличи капацитета на икономиката от страна на предлагането и по този начин дългосрочно, като реши редица проблеми, да се опита да допринесе и по отношение на намаляването на инфлацията. Тоест всички политики от гледна точка на бюджета, които са насочени към увеличаване на доходите отвъд нормалното компенсиране на уязвимите групи в подобна ситуация, може да се окаже, че ще допринесат в крайна сметка за инфлацията. Ние виждаме, че на ниво Европейски съюз имаме повишени рискове като цяло за фискалната устойчивост, и то не е от сега. И поради тази причина и там се оформя, колкото и да е труден и колкото да е неприятен и за финансовите министри, един консенсус, че такива ще бъдат лихвените проценти, те ще се задържат на относително високи нива и че фискалната политика също трябва да даде своя дан, трябва да положи усилия по отношение на това, дори да не постигне някаква, кой знае колко забележителна фискална консолидация, това поне постепенно да се случва от гледна точка и на предизвикателствата, които стоят пред тези страни. Това, което наблюдаваме на нашия пазар на труда, а именно, че той е силно затегнат и няма достатъчно работна сила, трябва да се решава и затова всеки импулс, който идва от публичния сектор по отношение на повишаване на заплатите, може да се окаже, че е проинфлационен. Тоест, наистина, икономическата политика на правителствата трябва да си върши своята работа, да не допуска уязвимите групи да изпадат в още по-тежка ситуация,
при подобни високи нива на инфлацията, но така или иначе знаем, че инфлацията е благодатна поне в началото от гледна точка на бюджетните приходи и поради тази причина правителствата, ако наистина са ориентирани към структурни реформи, имат и средствата, с които могат да си ги позволят. Тоест, наистина е необходимо една по-засилена координация и целите на паричната политика в момента да доминират над фискалната политика. Тъй като ниската и стабилна инфлация е единственото, което осигурява една предвидима дългосрочна среда за развитие. Добре, какви са според вас възможните решения за преодоляване на националните фактори, движещи инфлацията и за минимизирането на външните фактори, защото ще се съгласиме, че колкото са важни външните фактори, които привнасят инфлацията у нас, толкова има и такива, които дори да ги нямаше тези външни фактори, пак щяха да движат цените нагоре. Политиката на Българска народна банка е последователна в това отношение. Знаете, че Българска народна банка беше една от първите институции, която реагира много бързо, когато започна кризата с коронавируса и осигури възможност за привличане на значителна ликвидност, която да се върне в нашата финансова система и да даде възможност за развитие и прилагане на тези на гаранционни схеми и друга подкрепа, да, която тогава беше много необходима, за да не се допусне голяма рецесия и продължителна и да не се разстрои нормалния механизъм на функциониране на финансовата система. После може да се каже, че наистина отново една от първите институции беше Българска народна банка, която по линия на макропруденциалната политика в различните разновидности, по линия на увеличаването на буферите, последното от което е ефективно от 1 октомври тази година, се постара да ограничи риска, което има и своето значение по отношение на ограничаване като цяло на, до известна степен и на кредитирането и то в на високите темпове на кредитиране. И другия пример, който даде Българска народна банка в това отношение е повишаване на минималните задължителни резерви. Както знаете, вече те са 12% и се стремят да адресират по-бавната трансмисия на паричната политика от страна на Европейската централна банка тук. Тоест, от гледна точка на Българска народна банка, това е едно последователно поведение, което ще продължи за бъдеще, тъй като и основният мандат е ценовата стабилност. Но, както казахме, е необходимо и фискалната политика също да дава пример в това отношение, т.е. да са допълнителни мерки, които можем да търсим по отношение на структурни реформи, но и избягване на ситуация, в която се създават очаквания за бъдещ инфлационен натиск. За съжаление, приетата формула за индексиране на минималната работна заплата и обявеното и покачване от началото на следващата година е пример, който по линия на очакванията може да доведе до увеличаване на инфлацията, дори преди това да се е случило. Инфлацията е много подвластна и на поведението на енергийните цени, т.е. и в този сектор трябва да има една последователна политика, която да не позволи или поне да ограничи тези възможности, тъй като виждаме, че сегашното намаление на инфлацията не се дължи на така наречената базисна инфлация, а се дължи предимно на успокояването и спадането на енергийните цени, но отново сме в навечерието на период, който може да доведе до допълнителен стимул в това отношение. Тоест, както и в първата част на изказването ми, много важно е да има координация и е много важно да се разбере, че стабилността на цените създава предвидимата среда и затова всички трябва да се стремим към нея. Тоест, институциите трябва да действат консолидирано. Абсолютно. В една посока, а не да се оре ораки штука. За съжаление.